Благодаря за коментара и искам да ви попитам, кое толкова ви възмущава в тази ситуация? Едва ли има човек, който да работи без пари? Едва ли има човек на тази земя, на когото да не му трябват пари? Работя от 8 до 5 и това ми е допълнителен доход. Имам семейство, имам деца, имам сметки за плащане. Това е начинът, по който аз да си плащам сметките. Едва ли вие ходите на работа от 8 до 5 или на смени и не ви плащат? Едва ли като отидете в магазина не плащате? Вие не плащате ли сметки? Вие нямате ли разходи? Кое толкова ви възмущава? 21 век сме и навсякъде може да изкарваме пари. Стига да се огледаме. Харесва ми да се показвам в социалните мрежи. Харесва ми да помагам на хората. Това е моят начин. На вас, ако не ви харесва, свободен сте да правите това, което ви харесва. Никого не задължавам да спира тук. Но не мога да разбера кое толкова ви възмущава. Който ме е разбрал, разбрал. Леки и усмихнат ден.